природата, необятната, хората живеят едно. И в този свят красив и опасен, трима братя живеят едно. С любящи сърца те търсят насока горе там, към небето с надежда. Велики славни духове, пътя покажете, дайте знание пак душите ни. Дайте знак, че ние вечни братя сме, дружни братя ние сме ръка за ръка. Вечни братя ние сме, мъдри хора, живота да стане, силни духом да разберем, че живота ни е пълен с мечти, те насочват съдбата ни. Светът е пълен с прекрасни неща, но света не е винаги красив. Приключенията ни очакват живота, извършват те, но започват наново. Велики славни духове, пътя покажете, дайте знание пак душите ни. Напред ни водете, дайте знак, че ние вечни братя сме, дружни братя ние сме ръка за ръка. Вечни братя ние сме. Кенай се върна! Кенай! Вълнуваш ли се, че ще получиш духовния си камък днес? Не е камък, ще бъде моят тотем. Сигурно ще получа съплезъб тигър за храброст, сила или величие. Нещо, което да ми подхожда. А може и мамут за дебелата ти глава. Я ти по-добре вържи на високо коша. Спокойно. Едва ли някоя мечка е толкова глупава да се доближи. Вържи го горе. Вързи го горе. Тя се върна! Чухте ли? Банана се върна! Идвам.